Здравейте хора, днеска ще играме в Minecraft Буркан оцеляване. Това ще бъде последен епизод. Опа, ами нека да си легна, за да не... И сега и да падна, въобще не ме интересува. Защото нямам никакви неща в мене. Ама как паднах миналия епизод, направо няма да си опуста вече. Бот 600 минути. Да, това ще е последния епизод. Това може да е в епизод Буркан оцеляване. Сега просто ще се... Нека да си скъпем. Приятно е. Да се изкъпем. Добре, че сървъра не е екстремен. Сега ще бутаме всички крипърчета. Чупи. Нападу. Чупиду. Минахме почти всички буркани, други буркани аз ви казах, че няма да правя, защото вече ми писна. Да обикалям само за буркани. Това е последния епизод. Благодариме, че ни гледахте. Този епизод ще завърши на сезон 1. Очаквайте втори сезон. И гледайте, абонирайте се. Ако ви е харесал, пишете какви сезони да правя, какви мапове, качвайте линкове. Мисля няма да ви качвам линк към мапа. Затова сега взимаме всичките неща от тук и падаме с тях. Като за последен път в Minecraft. На този епизод. Това е. Благодаря, че гледахте след този епизод. Абонирайте се за моя канал. И това е за Minecraft Буркан оцеляване. Сега ще се хвърлим и с другите неща и това ще образува краят на клиповете на първи сезон. Така. И това е. Довиждане. Коментирайте, харесвайте и чао!